разказваше думата, ето го правят. Опкувате точно, да. Не, как беше? Кое? Знам, ма не опкуват 100%. Форч, знам, че на английски е форч, чакай, как е на български? Форч. Кува, изкуваваме, ето. Да го изкуват, не Изкуват, да, изкуват. Еми същото се тая, тихо. Знам го на английски, на български не го знам. Това какво вика? Thank you, да не ти стигна да яда. О, год. Сърцето ми прескочи за секунда, разхопваме се сърцето. Брат, с това лак, ще мога да направя кава, какво правиш? Виж колко го направих. Ти го съсипа. Аз имам 17 армор тук, what? Остана, защо? That room page. Това е слак. Тя Фиро ще отворя главата. Винаги съм желал да долейнам с кавата. Аз съм с support item, взимай ги. Та игра няма. Ма не мога, имам пинг. Желаеш. Добре, голям пинг. Всеки има пинг. Да, добре, имам пинг над нормалното. Паранормален пинг имам. Какво прави, бе? Трябва да видиш какво ми става. Ето звени. Напръсни. Ау, nice boost. What the fuck беше това? Good smurf. Как да ни прави повече демидж, мене? Ти като го стреляш с вода... Чак ти, я направи бейсик так. Това нещо да не е мадна, в смисъл, да фуя. Стреляй го с вода малко. Що говорите, че ланшотна бе, не го ланшот. Алис не е горе, фак. Рект. А ти имаш котка, бе? Вече ли, бе? На първи лево ли? Аз сега видях. Котка е? Котка. Така има котка на... Ох, майко да лаги, зрил. Бас, да биш човек. Оф, той е горе за малко. Как ще има котка на лево 1, бе? Не, гледай. Как, лад? Като котка е! Ще репортна за чинче. Аз не съм чел чейнджовете. Много знам, че има нещо в където. Ай, убийте го, то ли си не мога да го гледам. Рейд? Рип! Ай, сега ще избяга. Добре, останаха не един с двамата, Как ли да бият фиста? Втора игра подред. Аз вчера предната игра пих, нека не... Бъдем реалисти, предната игра пих. Дай му, бе! Не виждам какво правя, не виждам какво правя. Много. Дай му, бе! What? Спок. Айде, и тос! И то сте? Аутоатаката, вода. Водичка да има, бе. Айде, балончета, дай му. И на тос. Дай му водичка да има. Не видях какво направих изобщо. Ето, аз го вземам, обаче. Да пушнем и да си хорим. Добре. Супер Бях пуснал, ще да го убия, ама не. Това са максва дабо или едно? Кой ти е на душата? Улта. Дабо. Тя какво са макса кют, така ли? А не, каза, че са макса хюма. Не! ОМГ! Оле, това ми... Оле, не! Скачай! За какво не вкажа? Не летка! Чакай, че... Бойчето кажа умърля! Пустута е много опасно. Ау, бос. Хилва? Дай. Давай, отдираш, шляпай ги. Оле, не, как остана на 4-5 кръв и му се разшибане в щит, брат. Дай таз. Давай кава, бой с вода, бяга някой с телепорта? Охо, яс, шпис. Те лут ли бе, или си нагоре пак малко. Така небрежно. Рип кава. Рип. Шит! Помня. Фак! Рип. Тук има. Чай да е приятеля на Ани ли е? Ники 982. Не, кавата е единствения приятел на Анито. Капа. Real talk. Пинга ми се оправи. Алелуя. Ще има плейс сега, май. О, ес, ще има плейс, обещавам. Drop it. So bad. Ходи су. Ще да ги пиете, ще се убият. Как? What? Значи да не те убиват. Да те се рена на Гъга. Добре, Вена и... Кой е Врейн? Вена и аз. Си е Врейн, какво питаш? Майк ти е Врейн.
Now get the fuck up.